Здравейте, вие сте с История БГ. Мнозина от вас вероятно са чували за една от големите загадки в новата ни история, сборникът Веда Словена, издаден от Стефан Веркович през 1874-81 година, но малцина са се докосвали до текста. Според едни той ни връща към съхранената в народната памет най-древна история, едва ли не към културите на неолита и на траките, според други е просто неумела фалшификация. За тези въпроси тази вечер ще си говорим заедно с нашите гости, а това са професор Михаил Неделчев от Нов български университет. Добър вечер. Добър вечер. Професор Пламен Бочков, също от Нов български университет. Добър вечер. Добър вечер. Доцент доктор Константин Рангочев от Института по математика и информатика на БАН, Асоциация за антропология, етнология и фолклористика ОНГЛ. Добър вечер. Добър вечер. И доктор на филологическите науки Росен Малчев, Асоциация за антропология, етнология и фолклористика ОНГЛ. Също добър вечер. Бъдете активни, тъй като, както знаете, винаги има награди. Тези два тома от 97 година ви са, професор Неделчев. Само може да ги видите, няма да ви ги подаря. Аз също само ще се докосна до тях, защото и аз няма да ги получа. Професор Неделчев просто ги донесе, за да видите, че и това го има. Разбрах, че в антикварните вървят на луди цени, така че едва ли ще можете да си купите. Но все пак, ако имате интерес към оригиналния текст, той е издаден вече. Има. Иначе издателство Хеликон любезно ни предостави книгата Веда Словена 140 години по-късно от професор Пламен Бочков. Така че това ще бъде вашата награда. Ако сте достатъчно активни, пишете на кирилица и задавате, разбира се, уместни въпроси. Но нека преди да започнем разговора, да видим най-напред кой е Стефан Веркович. За пръв път името на Стефан Веркович става известно на българското общество през 1860 година, когато с помощта на сътрудници от средите на българската интелигенция в македонския край събира и издава сборника «Народне песме македонски бугара», една от първите публикации на народни умотворения. Роден на 5 март 1821 година в босненското село Огляра, след като учи в католишката гимназия на Сутинския манастир, а сетне теология и философия в Загребската семинария, през 1857 Веркович се установява в Серес. Така, между другото, много интересни неща, професор Неделчев, могат да се кажат за тази личност. В интересен сте, той първоначално изпълнява в крайна сметка официална мисия на сръбското правителство. Той е шпионин на сръбската пропаганда. Да си припомним, че 1850 година Гарашанин формулира знаменитата всъщност нацъртанието, нали, което да. Просто означава експанзия във всички посоки на сръбската държава. И всъщност Веркович е пратен към македонските предели да осъществява сръбските интереси. Нека да отбележим, че там интереси проявяват и гърците, вече новата гръцка държава. Много сериозен интерес. Сблъсква се да. Пропагандата, естествено. А па те си българи там. А българите гледат, нали, какво става, откъде се появиха тези да. Хора. Въпросът е, че самия Веркович, за да скочим напред, искам да кажа, че самия Веркович постепенно развива едно българско самосъзнание. Той казва, че всъщност в писмата той има различни стратегии в своята кореспонденция, грандиозна кореспонденция, с най-различни личности. И той казва нашия български народ. Той просто за себе си така говори. Освен това, Веркович смята, че е, тъй като той е от Босна, а знаем, че в Босна в продължение на 2 века има всъщност бановината е там са богомили, да. Богомилска бановина.
И се смята, че част от тези богомили всъщност са дошли от българските предели, включително от Чепинската долина. Той самия е убеден в това, че неговите прадеди са тук дошли и че той по този начин с всичките си дейности по отношение най-вече на родопите, той свързва своето древно минало, своето родово минало с актуалната българска действителност. Той е убеден в това. И нещо повече, пак за да скочим малко напред, той е крайно негативно настроен към Цариградската патриаршия и въобще към начина, по който се извършва пропагандата на гръцката църква. Той смята, че тя е покварила, развалила българската народна вяра, която е много-много древна. Той казва, ние сме християни много преди раждането на Исус Христос. Това, тези неща... последователи не знам. Да, тези неща той ги казва най-вече в своите писма до Стефан Веркович. Значи, Стефан Захариев. Извинявам се. Значи, Стефан Захариев е неговия най-интимен всъщност събеседник в писма. Нали? Стефан Захариев по това време е в Пазарджик и кореспонденцията е много мощна, много мощна, но там той споделя с Захариев неща, с които с други не споделя. Включително ще каже нещо много гадно. Той нарича Кирил и Методи два волка и зедник. Защо? Защото те са всъщност осъществили гръцката пропаганда. Т.е. те са дошли с гръцките хоругви, с гръцките кръстове и така нататък и са развалили народната изворна вяра, така да се каже, на българите. Професор Вачков, към момента, когато започва вече събирането за издаването, ние знаем, че той преди това издава една друга малка книжка. Да споменем и това, две думи да кажем и за това. Тази малка книжка, за щастие, никой не оспорва. Народните песни на македонските българи, събирани главно в Серес и което е по-впечатляващо. Основната част от тях са изпети от една единствена жена, да, която Веркович нарича българската Омирка. Тази жена, според неговите думи, е знаела повече от 1000 песни. При това поразяващото е, че тя ги е изпълнявала преди да се омъжи в Серес, като след този момент, вече като омъжена жена, е нямала право да ги пее. И когато по-късно я среща Веркович, тя ги е запазила в паметта си тези 1000 песни и пред него е изпяла една част от тях. Забележителна памет, която открехва малко завесата около загадката за Веда Словена. Възможно е големи песенни текстове да бъдат запомнени. Да, това е част от спора, дали точно това е... Така, точно така. С тази тема се занимават още Лорд и Пери, които изучават именно босненските певци на епост, за да разберат могат ли устно да се възпроизвеждат и предават от поколение на поколение големи обеми песенни текстове. Може би могат. Да. Доцент Рангачев, всъщност, ние знаем, че той все пак използва труда и на един учител, Гологанов, който работи за него, също заплащане, между другото. Това е обичайна практика за времето, в което се събират нещата, но нека да не забравяме, че Иван Гологанов е един, може би, най-тъжната фигура в българското възраждане, той е един много заслужил деец, който незаслужено обруган, наистина обруган. Че той е мистификатор и фалшификатор. Да, бездарен съчинител и прочен, и това са лексеми, които използва академик Михаил Арнаудов. Но Гологанов категорично отрича всичко това, в което обвинен, даже умира огорчен, изгаря си архива, въпреки, че той постъпва стратегически и безкрайно правилно. Отива в село Крушево, Бакалница, където минават хора, които идват, пазаруват, слизат от планината, качват се обратно в планината. Тоест, той не отива на местата, където би могло да бъде преста, да изпита пресата върху себе си на исламското духовенство. Защото е известно, това и до ден днешен се случва, че, както между нас казано и всички иерархични религии, т.е.
фигурите, които ги управляват, се стремят да изчегъртат, буквално казано, фолклора, без значение какъв е той. Да. И той именно елиминира по този начин тази опасност да се среща с тези духовници, които биха забранили на неговите осведомители да изпеят тези песни. И за съжаление, пак да кажа, Гологанов е един човек, който той подписва прошенията до Берлинския конгрес срещу неговите решения, изобщо лежи в затвора. Той умира огорчен от цялата тази кампания, която европейската славистика в лицето на Луи Леже и на тогава студента Константин Иречек, защото и то се получава някакси много абсурдно. Един 21 годишен студент, който преди да е видял Веда Словена, казва: абе, чух, това не може да бъде. А защо не може да бъде? Ами, защото не може да бъде. След това баща му казва същото нещо. Вероятно се притеснен, че обвиненията срещу чешките фалшификати на краледворските ръкописи биха, т.е. българските песни биха затъмнили тези фалшификати. Не знам каква е точно причината, но така или иначе Гологанов се отива от този свят огорчен, въпреки че е свършил един огромен труд. И извинявайте само за секунда, искам да кажа, че още Гайтлер, Леополд Гайтлер казва: абе, хора, 8000, приблизително 8000 стиха е том първи на Веда Словена и около 16000 е втория том. Колко години му трябват на човек, за да ги съчини, ако е съчинил това нещо? Това е огромен, това е огромен труд, което няма как да се случи. Доводите про и контра, след малко ще говорим малко повече. Искам да попитам само и доктор Малчев. Между другото, след малко нашите зрители ще имат възможността да видят една карта на региона, точно където се събиране. Доцент Рангочев спомена за ходжите. Става ясно голямата част от корпуса от тези песни са събирани от българите мохамедани, т.е. от помаците, помашко население, макар че има и от християни също. Да, така е. Най-вероятно ние не знаем имената на тези хора. Най-малките им имена, не знаем от кои родове са, рядко се споменава и от кое селище са. По-важното в случая е не религията, даже не е социалния произход, да не говорим за личната съдба на тези хора. По-важното е, че те говорят български език. Това е българското езиково землище, което по това време е сравнително ясно дефинирано от границите на българската екзархия. Екзархия, точно така. Това е... Но с апетити от всички останали. Разбира се. Тоест, тези хора, които са минавали през там пакалницата на Гологанов на които той е плащал, за да пеят или да разказват, са говорили на различни диалекти на тогавашния език. Сега, малко и аз, като професор Делчев, ще скоча напред, за да кажа, че най-вероятно те са му разказвали песните, да, а не са ги пели. И това е една от причините, езиковия материал, който ние наблюдаваме особено в първия том, в 1874 година, да бъде толкова суров. И да не наподобява традиционната българско-силабическо стихосложение. Да. Нека сега пак за нашите зрители да унагледим, да видим картата за този регион, където са събирани тези песни. Селата, от които са песните в двата тома на Веда Словена, се намират в западните Родопи, Гоце Делческо, Чеписко, Доспатско, Демиско и Пещерско, но и в Марвашко. Географската област Марвашко обхваща най-северните райони на Егейска Македония, стигайки на юг до изконно българския град Сяр, днес Серес в Гърция. От този район най-много са песните от Горно Броди. В западните Родопи най-много песни идват от селата с българо-мохамеданско население. Да, професор Надачев, нека да помислим сега от тази гледна точка. В крайна сметка, несъмнено този регион, точно тази част от Родопите, е една
конфликтна, но е една много къстопътна зона, където действително, съвсем действително, от времето на неолита, буквално всички култури минават и заминават напред-назад. Така че можем ли, позовавайки се на тези текстове, които за разлика от мен предполагам, вие познавате много добре, можем ли да кажем, че действително там, в тези песни е съхранено едно предисторично мислене, една предисторическа памет? Очевидно е съхранено. Тоест това са... да е довода, че едва ли това може да бъде дело на един човек като Гологанов. Те са тук в двутомника. Разбира се, един от големите доводи, че не ги е съчинил Гологанов, е, че те са разностилни. Те са записани очевидно от много хора. Тоест, не, ако Гологанов ги беше съчинил всичките, те щеха да бъдат в един и същ стил. Тоест, това е един много съществен аргумент. Но трябва да се каже какво представлява този регион. Този регион остава някакси извън основните процеси на българското възраждане. Този регион, за съжаление, тъй като това са повечето са помаци, както се казва, т.е. българо-мохамедани, и те живеят в едни затворени общности. Една от хипотезите е, че точно заради тяхната затвореност всъщност са се съхранили такива древни предания. И че, разбира се, професор Бочков има много хубава теза, че се наслагва и самата мюсюлманска религия се наслагва при добавянето на мотиви, на теми, при обработването вече по-късно на този фолклор. Тоест, този фолклор в някакъв смисъл е уникален спрямо останалите зони, но той си е български фолклор, независимо от всичко. Той е очевидно български фолклор, който има съответствие с всички други фолклорни зони на България, независимо от разликите. Освен това, факта, че те са българо-мохамедани, означава, нали, както стана вече въпрос, означава, че те са зависими от ходжите, а ходжите често не са от местни хора. Те са зависими от ходжите, зависими са и затова толкова трудно се записва от тях. Толкова трудно те се съгласяват да разкажат, да изпеят и прочие. Тоест, те могат да бъдат санкционирани, да, ако... Да, да. Тоест, това усложнява и по-сетнешните опити да се установи автентичността. Кой е, да. Когато всъщност и Веркович прави опити, Христо Поп Константинов и кой ли още Вазов. Не? И Вазов, разбира се, ходи специално в Родопите и се среща там с самия Веркович. Значи, правени са тези опити, но тогава вече те пък съвсем са се затворили. Вече България е свободна, имало е вълнение в родопските краища и така нататък. И ужасно трудно да се установи. Но ето, примерно, аз ще покажа ето това нещо. Музиката и танците на Чеча. Ние с професор Бочков бехме в Сатовча преди коя година? 2013 година, където се оказа, че хората от Сатовча и от околните райони продължават да правят всъщност теренни проучвания и изследвания. Самия професор Бочков е работил много там. Да. И плод на неговата работа и прекрасната му монография Веда Словена 140 години по-късно. Веда Словена се превръща действително като една от големите загадки на нашата национална история. Аз бих казал, че няма по-обсъждана книга, по-обсъждани две книги, двутомник, въобще в българската литературна и национална четена история. А разбира се, тя е трудно четена. Трудно се прониква в тези текстове. Но въпросът е, че сякаш на 30, на 40 години избухват периодично нови спорове около Веда Словена. Аз съм участник, може би последният участник в прочутия спор от 1981 година в Института по литература, когато написах ето, да, в тази малка книжка един мой текст и продължих да работя, но така и не завърших следващите си изследвания, което направиха, да, професор Бочков с неговия екип, които подготвиха този прекрасен двутомник. От съставителството на Борис Христов. Да, да? Съставителството на Борис Христов. Професор Бочков, нека все пак, тъй като наистина са мълци на тези, които са отваряли тези книги, да кажем какво съдържа този корпус, тези тела. В смисъл епос, обредни песни, какво точно има? Да, все пак да се опитам
да очертая предмета на спора. Какъв е предмета на спора? За съжаление... Трябва тук да даде един отрицател сега. Нека си много лошо сме се събрали само хора. Не, не, който... аз ще започна с критика. Ето. Добре. Ние вървим по същата грешна пътека, по която върви този спор, тази дискусия до сега. Започваме разговора ad hominem. Да. Говорим за Веркович, кой е Гологанов, кой е хитреца, кой е наивника. Ама защото малци не познават текста, нали? Точно за това и да речеш. Поради непознаване на текста, по-често се говори за двамата му автори. А моето предпочитание и моята гледна точка е, че трябва да оставим на страна тези двама господа. Заслужили, безспорно уважавани, но неправилно хулени. И трябва да се вгледаме повече в текста. Защо този текст е уникален и буди толкова и възражения, и симпатии. Има едно село между Велинград и Сърница по пътя за Доспат, казва се Побит камък. До селото има Побит камък. Този Побит камък обаче е 15 метра висок. Огромен, насред нищото. Той стои в една поляна, около него гори. Долмен, никой мегалит. Не знае откъде се е появил този камък. Колко е побил? Местните жители на Побит камък не му обръщат никакво внимание. Но от цяла България ходят хора, които го обикалят, смятат, че той лекува, ако го докоснеш, смятат, че предсказва бъдещето, че може да изпълнява желание, какво ли не. По подобен начин, ми се струва, ако е уместна такава метафора, стърчи в градината на българския песенен фолклор Веда Словена. От тук идва предмета на спора, че нито преди Веда Словена, нито след Веда Словена, са записвани поне близки по съдържание, по характер, по стил песни. Нито преди, нито след това. Тоест, този сборник в двете си части стърчи самотно и няма обяснение за неговата поява. Това, което ние търсим, е обяснение за неговата поява. Първата част, действително, е една половинка Илиада. Илиада е 15 000 стиха. Първият том на Веда Словена съдържа 7, между 7 и 8 хиляди стиха. Половин Илиада. При това са само 15 песни. Но тези песни са уникални като послание, което излъчва. Сега, като казваме Илиада, нашите зрители могат да останат с впечатлението, че говорим за някаква сюжетна последователност, че има някаква обща фабула в тези 15 песни. Това не е така, нали? Това не е така на пръв поглед, но всъщност те са тематично свързани. Защото всички те разказват за преселението на един древен народ от една земя далеч на север, прекосяват Дунав на юг. Тук намират едно население, което е... Диваци. И не знаят да обработват земята. Не знаят да пеят и да танцуват. Нямат език и нямат писменост. И дошлите от север ги научават на всичко това. Стигат до едно точно определено място, където се заселват. И там вече се случват техните епически истории. Историите за раждането на техния герой, който е Орфен или Урфен или Фръклен. И неясно защо, по-скоро ясно защо Веркович му приписва името Орфей. Там се случват техните царски сватби на вече установилия се този народ на новото си място. Там те учат завареното население на всички блага на цивилизацията, които те са донесли от този север. Включително и прочутите златни книги, за които Веркович толкова настоява Гологанов да търси сред своите събеседници. Имат ли те скрита на село някаква златна книга? Доцент Ренгачев, аз предполагам, че вече нашите зрители са първо силно заинтересовани, второ леко изумени. А какво може да се каже за езика, на който са изпети и след това записани? Това е, може би, най-любопитната тема, защото от една страна в този език ние намираме и албанизми. Тоест, намираме думи, които са най-вероятно лингва франка за този район на Балканите. Което е нормално. Което е абсолютно нормално. Нека да не забравяме, че все пак това се случва в едно търговско място, където хората трябва да си разговарят, а знаете, че
и родопските... в една световна империя, която е много. Да, а и родопските диалекти се отличават със своята своеобразност. До ден днешен. Да, и до ден днешен, разбира се. Но всъщност тук големият въпрос е... Да, този сборник наистина е уникален, да, този текст наистина стои някак самотно, но има много паралели, които бихме могли да намерим в нашата средновековна и късно средновековна книжнина. Например, в прословутия ръкопис на Поп Йовчо от Трявна, можем да намерим тази митология, която изследователите откриват във Веда Словена, да я намерим в, разбира се, много близка до Веда Словена, поне според мен. Тоест имаме неща, които ни позволяват да говорим за едно общо българско явление, но все пак това, че тези хора са останали самотни в Родопите, българите мохамедани, тяхната съдба е много... Да, разбирам. Аз да. По-скоро мислех във връзка с една книжка по-скоро на Петър Добрев, който не е лингвист, но опита да се върнем към един архиезик, към един по-начален език, това нещо усеща ли се към всички ме въпроса в самия текст? В смисъл на лексикално ниво, например. Най-вероятно песенният фолклор, по принцип, той съхранява архаични елементи, които ги вече няма в разговорния език. Да, много често се случва това. И лексеми, които са неразбираеми. Сега, Веркович е обвиняван и че шпиковал, така да се каже, както в телешко шпиковано, да. Нали, шпиковал вътре думи. Но не са, с морковчета, да, с индийски божества. Да, които са взети от... черни пуйки. Да, които са взети от... Индия, нали, от санскрита, нали, има и такива обвинения. Тоест, сега Вишну много... се споменава, но дали това е индийския бог Вишну, да, или Виш... Да, той е Вишна бога. Вишна бога, просто високия бог, нали, да. Бог от висока. Ето това е въпросът. Да, в крайна краища, когато се говори за Гоце Делчев и за... значи те са от висока. Техния псевдоним е от висока. Те са на високото място. Да. Тоест това в българските по-стари говори съществува. Искам към нашия разговор задочно да включа с мнение и професор Благовест Златанов и продължаваме веднага по темата. Не може да има никакво съмнение, че основният адресат на Веда Словена според замисъла на Стефан Веркович, е трябвало да бъдат международните среди на ориенталистите. Двата предговора към първия том на сборника, фактът, че песните са публикувани с паралелен превод на френски език, за да могат да достигнат до максимално широка научна публика отвъд славистиката, са ясно доказателство. Още един факт, който едва ли е случайен. Първият том на Веда Словена излиза само няколко месеца преди провеждането през септември 1874 година в Лондон на втория конгрес на ориенталистите. Едно световно събитие. Добре е Веда Словена да бъде прочетена в контекста на някои от докладите от този конгрес. Стефан Веркович се стреми да докаже, че там някъде в Османската империя живее един етнос, който държи ключа, може би, към решаването на кардиналните проблеми на ориенталистиката и на човечеството въобще. Единната прародина и единния происход на, както се генерича и тогава, европейските раси, миграционните пътища на световните раси, теорията на рийството, теорията на индоевропейските езици. И ако този етнос е толкова ценен, той трябва да бъде спасен. По това време други се опитват да спасят българите, с въстания, с международна дипломация. Стефан Веркович се опитва да ги спасява с фолклор и наука. Голямото нещастие обаче на Веда Словена е, че още от самото начало целият дебат около сборника бива иззет от международната славистика. Изведнъж се пръкват големи специалисти по родопски и източно-македонски диалекти и фолклор и заявяват на колегите си ориенталисти: не се занимавайте с тези песни, те не са никакво доказателство, те са фалшификат. Така Веда Словена никога не получава шанса да достигне до истинския си адресат. Абсолютно вярно. Това последното е вярно. Аз само се зачудих, съжалявам, че
Професора не е тук сред нас, да му задам въпрос. Каква е тази информация, че успоредно веднага е била преведена на френски, защото разбрах, че и вие не знаете за такъв превод. Беше ми интересно кой го е направил този превод и от какъв език, на какъв френски точно е преведен, но както да... Значи, не мога да задам този въпрос. Трябва да се каже, че 19 век е века, в който звучат обвиненията в фалшификации, в създаването на мистификационни текстове. И то така. Много едри мистификационни текстове. Това е края на 18 век, е времето на Джеймс Макферсън, в който прозвучават песните на Осиан. Това е също грандиозна тема, които облъчват целия европейски свят. Гьоте превежда Осиан, Пушкин превежда Осиан и така нататък. Малко по-късно Иржи Ханка създава своя краледворски ръкопис, който и след това и до ден днешен всъщност не се установява наистина ли е абсолютен фалшификат. И всъщност... Е, да не говорим за протоколите на мъдреците от Сион. Не, това е друга тема. Но важен фалшификат. Но обвиненията са, че някакви възраждащи се нации набавят национална идентичност чрез тези текстове, чрез тези мистификационни прояви, ако това е мистификация. Но тук има един голям проблем, да, че българите по това време са обект, а не субект на европейската история. Тоест, нас ни използват, освобождават, там нещо се случва с нас, но нас ни манипулират, колкото и грозно да звучи. Тоест, ние сме обект. А песните на Веда Словена, ако европейската славистика беше казал, о, да, това е най-голямото откритие на века, биха превърнали българите в субект, защото някакси не отива един древен, изконно древен народ с такава богата култура да бъде убиван там по шосетата на планините. Тоест, тук има една много, много тежка геополитическа котва. И тази геополитическа котва изиграва грозната си роля в лицето на Уилеже, на сина и бащата Иречек, които казват, че това е фалшификат. И разбира се, подкрепата от българските учени малко по-късно, които се повеждат по това, защото най-парадоксалното е, че основните доводи на Уилеже, че това е фалшификат, е предговора на Веркович. Всъщност той не говори за текста. Да. Ние за това апелираме да се чете този текст, да се, нали, в момента. Значи, големия парадокс е, че цялата наша интелигенция се разделя на две. Това, което вие казахте за професорите, това е малко по-късно. Защото първоначално, всъщност, българските интелигенти, българските възрожденски записвачи на текстове, хората, които проучват текстовете, като Димитър Маринов. Братът Миладинови не. Но те не вземат отношение. Не, това е рано. Значи, но Димитър Маринов, Цани Гинчев, Христо Поп Константинов първоначално, след това той общо взето изиграва при проверката една малко такава неприятна роля. Тоест, основните фигури, които се занимават с фолклор, с изучаването на фолклорното наследство, те подкрепят автентичността на Веда Словена. Димитър Маринов в своята история на българската литература от 1887 година категорично застава на страната на Веда Словена. И това не е само той. Разбира се, аз вече споменах за Стефан Захариев, който има цяла малка книжка от 1902 година за паразитите в нашия културен живот, нали, където всъщност накрая, като едно приложение, има цяла студия именно за Веда Словена. Тоест, това са много, много автори от най-различен тип. Въпросът е, че в един момент авторитета на Иван Шишманов, който е първия сериозен критик, а след това и на професор, на академик Михаил Арнудов, който пише цяла голяма тухла, значи той пише един текст, който е смазващ с авторитета си. Защо се случва това нещо? Има и една чисто, да кажем, научна причина. Това е времето, в което властва така наречения сравнително исторически метод в науката на професор Бочков. И в етнографията, и в антропологията, и в фолклористиката. И не само в фолклористиката. Включително и в литературознанието. Тоест,
там се търси не специфичното, не уникалното, а това, което наподобява, което е близко, което е типологически родствено до всякакви други явления по света. И именно този подход, сравнително историческия, т.е. не случайно, основното съчинение по фолклористика на Иван Шишманов е за песента на мъртвия брат. Т.е. той го търси като мигриращ сюжет. Окей, това го има, разбира се, че във фолклора, както добре знаем, мигрират сюжети. Но това не е единственото. Има и зони, които са уникални. По същия начин, всъщност, ако човек отиде и, ден, и до ден днешен в полуостров Бретан, като чуе бретонския език и като чуе местните там легенди и прочие, които Елисавета Багряна ги е записала и има прекрасна студия за това нещо, когато са били с Боян Пенев там. Това е, да. Просто тя е проучила всичко това нещо. Французите дълго време, любимата ваша френска държава, е забранявала изучаването и говоренето на бретонски език. Но вече се учи факултативно. Да, Тоест, това не се случва само тук при нас. Не се случва само при нас. Това се случва в много други зони. Случва се същото с Шотландия. Да, Йейтс, великият ирландски поет, има същия проблем. Добре, но все пак не навсякъде в чужбина са били тези текстове, т.е. сборник е бил приет зле. Нека да видим и друг пример и продължаваме. Кампанията против Веда Словена започва още преди книга първа да бъде публикувана. След първите отзиви за откритието на Веркович, по поръка на директора на френския колеж в Атина Емил Бюрнув, елинист и санскритолог, с проучването на българските песни се заема младият професор от колежа Албер Дюмон. Впечатленията си от извършената проверка той излага в обширен доклад, публикуван в бюлетина на колежа. По неговите думи, всички тези песни са събирани в тая част от европейска Турция, която се нарича Родопи, като се отива от Серес за Пловдив. Според сведенията, които събрах, аз не мога да се усъмня в честността на господин Веркович, който ще ги напечата в Белград с едничкото желание да бъде полезен. Откритието на българославянските песни в Родопите изглежда да бъде едно събитие от първостепенна важност. Доктор Малчев, е ли събитие от първостепенна важност? Да, това е събитие от първостепенна важност. В него, според мене, би трябвало да отделиме два пласта. Единият е актуалната историческа обстановка, в която освобождаващите се славянски народи, независимо от това от кого се освобождават, дали от австро-унгарска или от османска или от руска власт, трябва да докажат себе си като древни, пълноценни. По възможност най-древни. И това нещо е единият пласт, който тръгва още от Георги Сава Раковски допълнителното митологизиране на текстовете. Това е нещо много характерно за нашите възрожденци. Има го и при Цени Гинчев, има го и в Веда Словена. Това, че в Веда Словена има имена на персонажи и имена на места, които допълнително са били внесени, както според мен е станало, не отменя втората част, нали, втория пласт. Втория пласт, това е българската езикова и фолклорна действителност от епохата. По това време е напълно възможно да се запишат, особено в изолирани краища, като западните Родопи, да кажем, да се запишат текстове, които по устен път се предават от баща на син, от баща на син, баща на син. Винаги в такива случаи на своите колеги и студенти давам примера с едно село Дряново, община Лъки, където през 1991 година записахме фолклорен вариант на мита за Полифем. С абсолютно българска такава трактовка на въпроса, но мотива е този. И разбира се, финалът е, че по така българската фолклорна традиция пропява петел
И въпросното същество, което всъщност представлява образ подобен на Полифем, се спихтосва. То изчезва. А така, това че... ослепяват ли му? Да, ослепяват го. Ослепяват го с кол. Нали? Това е една експедиция на нашата асоциация Онгъл, която проведахме тогава. Това е 1991 година. А какво ли е било през 1891 година? Нали? Ние можем само да гадаем. Така че в този смисъл на думата трябва да отделим малко възрожденския патос от езиковата и фолклорната реалност. За съжаление, спора за Веда Словена е всъщност спора за възрожденския патос. Трябва ли да го има? Заслужават ли го българите? Не, не го заслужават. Да, заслужават го. Да, безспорно е така. А никой не изследва текстът такъв, какъвто е. И тук искам да спомена с голяма благодарност името на доктор Миглена Христозова, тъй като аз не бях специалист по Веда Словена, не съм и сега. Аз мога да говоря за езика на текстовете. Тя ми внуши, и затова се захванах с това нещо, че трябва да сложим не точка, но запетая на спора за автентичността. И трябва да погледнем текстовете като такива. Какви са те? Да, наистина, езика на нашето познание на границата на нашето познание е границата на нашия език, но това, че има антропоними, че има топоними, че има имена на празници, които безспорно не съществуват в така българската традиция и литературна, има пред старобългарска и фолклорна, това не отменя същността на текста като български. Той се усеща като български. И тук искам само да направя още една скоба да сложа. Да, вероятно, хората, които са пели или разказвали песните на Гологанов, са били детерминирани религиозно. Те са били християни, те са били мохамедани и така нататък. Вътре в текста това го няма. Няма ходжа, няма джамия. Много рядко, мисля, на едно-две места в първия том специално се споменава за църква, но в смисъл на свято място, като синоним на свято място. Да. Да. Добре, няма свещеници, няма църква. В смисъл на църковна организация. При всички положения, понеже споменахме за тези спорове, в крайна сметка то се спори и за Омер, дали това е негово дело, Илиада Одисея или от много други анонимни автори. Така че подобни спорове има навсякъде. Тези за Шекспир спорят, какво ли говорим за Веда Словена в този случай. Но при всички положения, тук професор Неделчев категорично може да се заяви, че става въпрос за тип народно творчество, че тук няма авторство. Може би това е най-важното да изясним смисъл. Няма авторство. Едно лице или две лица. Или... Изследванията на професор Бочков и на неговите колеги, ето в този двутомник, просто категорично го доказват, че тук става въпрос действително за фолклорни текстове, които принадлежат на българската фолклорна традиция. Те категорично се вписват и освен това те имат съответствие като теми, като сюжети, като образност, имат съответствие с още много други съчинения, т.е. с много други текстове, които са записани от други автори, от други записвачи, не от Гологанов и не от Веркович, от много други. Ето например, едно текстче, което аз съм запазил в моя архив, което ми е дал знаменития, той беше знаменит действително, човека, който ни импулсира, който ни зарази с страстта към Веда Словена тогава през 1981 година, Тодор Ризников, който беше уникален ентусиаст. Той беше уникален човек въобще, той беше фолклорен човек. Той носеше фолклорното в себе си и той действително скиташе из... Предполагам, че професор Бочков го познава. Не... Да, лично, Тодор Ризников. Тодор Ризников беше въобще в случая Веда Словена и в по-ново време са вписани още много други личности. Голям ентусиаст на Веда Словена стана, например, прекрасният наш литературен критик Кръстю Куемджиев. Просто той написа два прекрасни текста.
Самия наш учител, професор Никола Георгиев, също написа, той написа случая Гологанов, не случая, случая Веда Словена, един текст, който беше много мъдър, равновесен текст. И който призоваваше точно, разбира се, към, абсолютно прав е колегата, точно към изучаването на самите текстове. Да. И тук аз искам да спомена, че ние в момента имаме уникална възможност да държим в ръцете си едно ново издание на Веда Словена, чието дело е всъщност доктор Малчев. Значи, и доктор Рангочев, да, и доктор Христозова. Да, тримата. Значи, това е уникално дело. Уникално дело с бележките, с предговорите, с очертаването на целия този контекст, за който ние сега говорим. Всичко това го има в тяхната книга. Аз четох с голямо удоволствие, без да се стрема, въпреки че ги имам текстовете, без да се стрема да намеря съответствие на тези преводи, които доктор Малчев е направил. Просто ги четох с удоволствие като текстове, сякаш за пръв път. Да, сега ще бъдете и аз да разгледам тази книга, тъй като споменахме няколко пъти Иричък, все пак да чуем и неговата теза. Негативното си мнение за Веда Словена като народно умотворение, чешкият учен Константин Иричък изразява в своята най-популярна книга «История на българите», излязла през 1876, както и в писмо до Григор Начович 2 години по-рано. Говорил съм с християни от целите родопи, но на никой от тях не бяха познати никакви песни за преселението в страната, за изнамирането на житото, виното, писмото, за божества с индийски имена, за Орфей и така нататък. Сега няма да влизаме в задочен спор с Иричък, но все пак вие се засмяхте. Не, аз се засмях, защото в крайна сметка тъжното е, пак да кажа, че спора започва с една глупост, меко казано. Орфей. Няма Орфей, има Орфен. Има Урфио, Орфио и прочие, което най-вероятно е гръцкото Форклен. Най-вероятно това е гръцкото Орфан. Има Орфански залив. Орфенското. Има Орфански залив. На Бяло море. Той искам да кажа, че всичко това е една унимна, аз го кръстих унимна аберация, т.е. едно скриване на едно зад нещо друго. Пак да, ако се върнем на това, което с тази книга, благодарение на издателство Ракета, които застанаха зад нас. Финансово. Искахме финансово, неорганизационно. Ние искахме с тази книга да я направим, да адаптираме за младите хора, защото Веда Словена не се чете. Трудно се чете. Текстовете са с тежки диалектни думи, които са за дори за мен, като специалист, да, филолог и фолклорист, и етнолог и прочие, ме затрудняват. Принуден съм да прибягам до речници. Затова решихме да направи, доктор Малчев се справи чудесно с адаптацията на един осъвременен език, за да може да започне да се чете. Когато започне да се чете, хората ще започнат да се замислят, аджеба, какво точно има вътре във Веда Словена? Какво ни казва тази Веда Словена? Да търсим паралели с това. Както казах, има вече издадени много интересни неща. Издаде книгата на Поп Любенов, където могат да се намерят паралели. Тоест, това е една книга от края на 19 век в Кюстендилско. Тоест, не е толкова сложно да се направят връзките, но за тази цел трябва да се четат текстовете. Това е моят апел към всички зрители. Да, безспорно, защото в крайна сметка голяма част от това, което и стана ясно от този разговор, от тези отрицатели от това време всъщност не са чели текста, което вече е абсурда в цялата ситуация. Исках се нещо да добавите или без история? Не, искам да добавя и това, че просто искам да продължа поредицата от ентусиастите на Веда Словена. Разбира се, тук стои една равновесна фигура, какъвто е покойният Иван Богданов, бащата на нашия колега и създател на Нов български университет, професор Богдан Богданов. Чийто предговор, между другото, е. Да, самия професор Богданов също беше сред големите ентусиасти. По-скоро неговия баща, който написа една чудесна монография, беше равновесен, така да се каже, човек. Той застъпва една позиция да не се литкаме толкова, да не се палим толкова. Докато, разбира се, това дело, този двутомник, нямаше да се случи без големия поет Борис Христов. Значи Борис Христов всъщност стои в основата на възкресяването на Веда Словена,
Най-вече, разбира се, с прекрасния филм, който те направиха с професор Арикулев, и който ние имахме честа с професор Бочков да гледаме как реагират местните хора при прожектирането на този филм в село Сатовче. Беше безкрайно интересно, където бяха събрани в село Сатовче, тогава бяха дошли кметове и хора, учители и всякакви други интелектуалци от другата страна на границата, от гръцката част, т.е. сред тези помаци, които са останали. Да. Нищо обидно няма да ги наричаме помаци. Това е съвсем нормално, название. Тоест, те бяха дошли. Не е обиден. Разбира се, бяха дошли от тази страна на границата. Беше една безкрайно интересна среща да видиш точно тези хора, които им се събужда спомена за това, че те са носители на този фолклор. Как всъщност им се събужда този спомен? Сега, между другото, ще ви помоля, след малко отиваме вече, времето ни почти изтече, към вашите обобщения по темата, но преди това ми се ще да чуем и брата на Иван Гологанов, митрополит Теодосий Скопски. Във вестник Глас Македонски излиза статията Веда Словена на митрополит Теодосий Скопски, роден брат на Иван Гологанов, в която той подчертава самобитния характер на фолклорния материал. Песните събирал брат му от песнопойци и с околните помашки и марвашки села, които минавали през село Крушево и отивали по пазарите в околните градове. А зная, категорично заявява митрополит Теодосий, че предметните песни не са измислени, а събирани, и всичко казано досега против тях е просто измислица и предположение. Така, бъдете активни и вие. Ето, аз бях активен и получих подарък тази прекрасна книга Веда Словена. Започвам с вас, доктор Малчев, ако трябва да обобщим и да направим някакъв извод. Значи, идеята, която ни събра като екип с доцент Рангочев и с доктор Христозова, е да върнем интереса на българското общество, да възстановим интереса от бурните години на спорове, да кажем от преди 100 години, към този уникален текст, да го представим в адекватна на съвременната езикова действителност форма и да му дадем възможност да бъде инкорпориран в съвременната българска култура. Той заслужава това. Това е смисъла, който е вложен в тази книга. Това е много важно и доста амбициозно дело, между другото. Дай Боже да се осъществи. Дай Боже, аз пожелавам на зрителите на това прекрасно предаване да се заинтересуват, да започнат да четат, тъй като четенето сляпото окото прави, както казва българина. И крайно време е тези прекрасни песни да влязат в националния пантеон и интелектуалния пантеон, т.е. учените да видят какво точно вътре има, за каква митология става дума, дали това е онази митология, старата или нещо друго. А пък обикновените интелектуални или не толкова читатели да намерят едни прекрасни текстове, които всъщност говорят за нова време, носят аромата на нова време. Професор Вачков. За мен Веда Словена събужда страсти. Събуждала е страсти още с появата си. Събужда страсти и днес. Защото тя е един носталгичен опит да си върнем едно изгубено детство. Става дума за изгубеното детство на нацията. Какво е имало преди приемането на християнството? Каква е била предхристиянската съдба на този народ, който е живял по тези, или народите, които са живели по тези земи? Тъй като това е предписмената част от нашата история, ние малко знаем. И периодично това детство изплуват спомени като Веда Словена, като тракийското наследство през 80-те години, също много актуална тема. Евгений Теодоров. Евгений Теодоров, тракийското наследство в българския фолклор. Не случайно Веркович слага под заглавие български народни песни от предхристиянска доба. Да. За него това е най-важното. Без да е учил дигитален маркетинг, той е учил страшно точно заглавието. Веда Словена.
за разлика от тривиалното на братя Миладино и български народни песни, той е сложил Веда Словена. И с това е привлякал като магнит внимание и интерес към своите сборници. Но под заглавието разкрива тази носталгична идея да се върнем към детството на нацията. Професор Наделчев. Аз мисля, че не е лошо, възкресявайки текстовете на Веда Словена, непрекъснато да възкресяваме и фигурите на Веркович и Гологанов. Не виждам нищо лошо в това, отново да си спомняме за тях и да спорим за тях. Нищо лошо в това. Разбира се, основното все пак трябва да бъдат текстовете на Веда Словена и моите големи поздравления за създателите на този нов том Веда Словена. Само имам една молба. Направете едно допълнително издание ефтино, защото това все пак е, това все пак е доста скъпо. Направете една малка книжка, ефтина книжка, която да бъде в голям тираж и да бъде разпространена. И разбира се, да се надяваме, че Веда Словена ще влезе и в учебниците. Не само университетските учебници, но и в гимназиалните учебници. Това, което казвате, е великолепно, но за тази цел преди това учените вие, т.е. трябва да свършите вашата не само популяризаторска, но и чисто научна дейност. Т.е. действително трябва да има доста и то солидни разработки, защо не и международни форуми, както и започва скандала международен, нека и да свърши решението да бъде международно. Да продължава. Няма нищо лошо в крайна сметка. Не знам дали на вас ви беше интересна тази тема. За мен лично беше изключително интересна. Първо, защото подобно на мнозина от вас, аз бях неофит, бях новопокръстен в нея, така че от тук нататък за мен остава удоволствие да се задълбоча в нея. Надявам се това да се случи и с вас. Това беше всичко за тази вечер. Бъдете и другия понеделник с История БГ. До скоро!